екипи, трескава подготовка. Очаквайте филми от под водата. Да. Следващите филми, които ще видите, ще са от под водата. Купихме си пълно водолазно оборудване. Няма да ви казвам колко тежи. Аз с моето не мога да ходя. Трябва Манол да ми го носи, защото бутилката е от стомана. Ето, това са ни плавниците в този леген. Тежести. Неопрена на Байти Мано. Имаме си буи, ръкавици, маски тук. А, ето с това ще ви направим следващите клипчета. Взели сме си очила с стойка за GoPro-то. GoPro-то е заредено за снимки. Ето огромен сак, в който да носим мокрото оборудване. Ето го плажа. Ето го буса. И сега започваме да се оправяме. А ето ме и мен. И мен. Ето е водолазка. Скоро така. Добре. Водолазния език. Ще се видим след малко под водата.